Казвам се Ангел Траков, 45 годишен съм, женен с две деца. Увлечен съм, моята страст са високите скорости, затова съм увлечен по пистовите мотори. Да се състезаваш с мотоциклети не означава да се движиш много бързо само. Става въпрос за прецизност, тактичност, стратегия, да си най-добрия, да не побеждаваш. Другата ми голяма страст е моята компания IT International Transport. Предлагаме експресни транспортни решения, съобразени с изискванията на всеки индивидуален клиент. Първият камион купих през 1996 година, който управлявах в първите години сам. От тогава минаха 20 години, които бяха изпълнени с много предизвикателства и проблеми. Сега флотата е наброява над 200 композиции, които кръстосват пътищата на цяла Европа. С толкова много камиони на пъти са в такава динамична среда, в която работим. По-голяма част от времето си прекарвам с моя екип. Опитваме се да знаем всеки един автомобил къде е в реално време, за да можем да планираме точно и коректно това разтоварената дейност на всеки един от тях. Да си перфектен означава, че трябва да имаш добра организация и добър екип. А това се постига не само с хората, които са ежедневно до мен, но и с добър партньор на пътя. Днес живеем в един интересен и динамичен свят и за да си конкурентен трябва да не спираш да се развиваш, да си по-ефективен, да си най-добрия. За да осъществяваме нашите експресни доставки, на нас не е необходимо само скорост. На нас не е необходимо и надежност, сигурност и ефективност. МАН не дава всичко това.